Нямаше идея, че ще стане баш така, защото никой докато не дойде не го вярва това. Да и демони ги мъчиха като кашлица, не можеха да се изметнат и да плащаха. Сега хубаво време, рекахме малко да поискараме да се повозим. Няма да плашим децата. Само да минем. Ей, Содорано! Тази ръчка нещо. Какво се случва с нея? Караме се и приятелчета днес. Но докато стигнем от там, по-скоро мисля да прескочим сега. Къде си да припадаш? Къде е другия? Горе. Къде горе? Горе с всичките уния. На стълба? Ми дай, ще отивам на стълба, какво? Ти само ти ли биеш пътеки сега? Генчо взе мотора на Коки и се възди с полето. Ага, полицайите са на Аргяна. Че аз минах уж да бия тия баири, къде са разгревачните на Аргяна. И видех, беха застанали там. Каза Генчо. Айде, оттам ще ги ударим, така. Дай тук едни бързи. Айде. Айде. Нещо буксува ли? Какво се случва? Не знам. Уж сме с нов диск на седител, тъй като последния път опраси последния. Крайния диск. Но не знам какво стана. Чакай бе, къде е това Маркуч? Какво стана? Трябва да видим къде отиде това Маркуч. Все малко. За водата на хидратора. Пак сме си в къщи. И караме с Томи Прото. Да, Кое? Тая ли? На този третия, как са един на левия и десния коловоз по средата има на островче. Засели се и го скочи. Дай след мен. Къде скачаш бе? Аха. Аха. Това беше най-гаврещата пътека. Даже без да пипам седител. Тук е много добре, тук се скача много по Ти последния път помниш ли с Хузварната, кога тръгнах и то направо бех на прекантарване. Добре, че ми беше крака. Тук е това много добре те балансира. Да. Я виж къде избега този Маркуч бе. Тук някъде. Го отзад. Ето го Маркуча. Някъде отиде. Дай да ходим да ги видим уния. И това Шерко само ядове с тия съединители. Не знам какво се случва. Прегреват ли ги, какво ги прави, не знам. Но само това му е минуса на него. Иначе съм много доволен от всичко друго. Орбина гума. Може би аз съм много хамалски настроен към него. Айде! Лево! Айде! Оп! О!
Ще ти се карам? Що така? Сега е ли? На това чисто нова опашка. Я струши. Мамата я колко на един ден? Айде няма да е един ден, ама поне седмица изкара. Може си е купил Филип Методиев. Така са, тия с 4-те такта минават само по равното. Правили си смрат там отдолу. Долу са правили смрат. На пътек правили смрат. Те сигурно са я таковали, сигурно са орали яко. Айде ще слезем отдолу. Той е дънен, що? Не са да го оставили да си прескача пака, как си беше едно време. Удри! Не знам, нещо удари. Пали много тук. Давай. Чакай, че това ме окъпа. Влезнава ми е земя навсякъде. Много го закъпа. Дърпа го леко назад и поведете си ми, аз ще дърпам за правилно седне. Ами, седни мирен. Ще копам и аз тук. Ако ми действа, ще не... Реках си много ровкаво. Ровкаво е, да. Ще малко го бутаха. Ровкаво. То после
Да, излизаше пак някъде тук на тая. Пак се завърташ и пак излиза от тази страна. И ти ли ще лезеш тук долу сте? Айде пробвай, тя е готина. Хайде да се правим всичките. Айде момчи. Хайде, няма се лигавите, айде. Ще купа риза. Айде. Тия няма да знаят откъде да минат, бе. Тия няма да знаят откъде да минат. Няма да идват. Няма да идват. Тая с коланите е много интересна, обаче няма качване човек с тия корени баш тук на завоя където. Ще ги правим. Трябва да връзваме колани. Опашката! Пробвах да завърта, ама... Оп. Какво? Няма да можеш да го качиш? Айде, ела! Чакай, ще подправя там горе. Ето, щом се качиш от тук, сега ще го завъртиш и става. Можеш ли да дойда? Дай да му изтегла предната гума и да го преместя. Да, направя такова ме изтегли, колко да сравним, Да. О, чакайте. Хайде. Стой, премести да решавам сам. Айде, аз държа тази гума. Дигай нагоре. Дигай още малко тази задница. Чакай. Стой. Сега ще е по-лесно. Да. Така. Готов ли си? Набутаме или да скачаме? Ами аз. Сега се качиха от тук. Аз ще променя. Побутай го малко и. Какво викаш? Пак се заби надолу ли? Да.
Какво става с този крак, бе, човек? Направо... Еми не знам, някакси сякаш много съм го стиснал ли, не мога да разбера. Какво се? Опа! Колко липсовни си се отнесъл този мотор? Май постоянно го псуваш. Да дойда да го изкарам. Чакай, че почвам се намеря. Трябваше по-лекичко, баци. Да не завърта. Ние сме тука, бедстваме малко, да знаете. Дали да ме пробвам пак отдолу? Ами засили го отдолу. Малко повече. И... Чай, какво стана, бе? Нещо изръмжа. А тук шеркото падна. Е така. Да не падаш тук. Стой, че долу е дере. Да не правиш. Ари, окей. Давай нагоре, ево тук си. Дебе, забави го, тогава е там в оня край. Там май ще е по-зле, че падна от тия клон. Ще усетиш някой клон. Чува се, да. Какво стана? А? Какво стана? Трябва напред и да легна налево. Да? Ама... Ама само така го мислиш. А така, е това. Сега... Добре. Топ. Ей, сега остава да приплъзне. Какво? Бе, то тук е това ли е? Да бе, ти от тук можеш да качиш и насам. Ето това била. Е, сега идваме. Хайде, давай сега. Пак се завираш надолу. Да. Ти сега на втора ли си? Давай на първа. По-лекичка. И го натисни отзад. Полека, без газ. Без газ. Така. Готов си. Измори се. Как тръгнака пропаста, бе? Няма да стане от тук. Нямах засилка.
нисък. Стой. Готов съм. Готов. Можеш и оттам. Какво? Да. Това е втория мотор след на Каранджиев, къде само бие прекъсвач. По-леснички. Ако искате, ще ходим на поляните. Кои поляни? Ама не е поляни, къде си ги биете вие. Или ако искате да се забрем в дерето долу, къде беше с паричката, с тия уния. Там е забавно също. Само че там трябва да скачаш. Имаше вода в ранцата. Да. Това е добро. Да, тя е много хубава. Те карат с 20 бе, човек. Ако му подадат на това, Това принципно върви много. много върви. Последния път, когато ходихме с тебе на оная, онова мина на гръм. Бе, това върви с черта един дед, бе. Гражданска защита. Не бе, тия беха граничари само. КТМ. Карам ти към МЧС. Я Да си пръднеш. Какво налива вода? Що не си за храницата? И аз що не си взел. Та, моята даже май няма и вода в нея. Я дай още малко не си. Не се и малко надо. Само ми пречи Маркуче. Че минали път, който ти давам бутан да си миеш ръцете. Сигурно не достатъчно. Абе, Там вода има вкусна, верно? що ги пиеш, като има вкусна варо? Няма друго. Мене си ми харесва. На какъв вкус има? На веро. На Веро. Къде отиваме сега? Искате ли? Аз не знам дали ще имам до Цибър. Подали ще. Не, Цибър не мисля. Да, това веднага е на вид. Ей, аз не много бензин по принцип. Па, той аз нямам. От миналата седмица как Ама, ходих до нищо Ботаник, де. Това ми е... Ба, Ще бъде забавно, ще се теглиме после един с друг. да, бе, ще има такова. Ще има някой, ще прелива и това ще е. Това кажеш, ако искате. Кофтито е, че ние един с един не е един и същ. Само вие двамата, не колко сме еднакви. Не, Как? верно, аз съм с чист бензин. Той е с чист бензин, аз съм с... Аз съм с масловът. Да, колко там? Само вие двамата, да. Къде може да си преливат? Вие сте една и съща донорска група. Малко ще откина. Що имаш среща? Не, не заболекаш. Среща с заболекар. Тогава да бием екстреми. Може да взема от тук. Аре, искате ли да ги изкараме тази догоре? И без това излизаме горе в полето. Да идеме до полигона и после ще тук на екстремата. Да доле. Това не му викай полигон, докато не стане полигон. Абе пак е като полигон дупка. Дупката. Хайде, ще се заврем в дупката. Але качи се на този мотор и да тръгваме. Ай, гаджан съм Това не е издържал. Дана, къде да кара? Нагоре тук има баирки.
Hopsa! Ти гледай тук какво е станало, бе! Влиза в дупка. Иначе не става. Ние тази дупка ще я направим само на дупка. Всеки втори бие прехисвача в нея като влезе. То без да биеш отдолу, иначе без никаква засилка даже се качва това. Това ще бъде интересно да стане един полигон тук с гуми, с всичко. Ние сме събрали суматия, трябва някакси да се захванем. Много нека да тук отдолу да го отцепиме. Да, с кокче. Тук с баирчето. Трябва да се махнат и тия дървета. Или може да се заобикалят. Ще игра щилка. Какво ще? Щилката ще игра тук. Ти ни беше щилка си добър. По принцип само беше време, защото сега като тръгна зелената трева и... О, тук ще стане ад. То сега му е времето, по принцип. Март месец трябва да... Айде, април. Чески, който папа. Ама към атакираме. Дайте. Хайде ходим да бием една екстрема и да... Ще видим.
Пак ям земя от тебе, бе. Само трета, тук втора, аз не мога да ги качам в това. Абе, аз виждам, че вече на втора изобщо не може да се бие то. Да. Той е направо, тя е станала, цялата земя, къде е излезнала нагоре, тя няма дъжд и е станала на пепел. Ще изкарваш ли така? Айде, ма стана да. Давай, Мими. да дойда ли? Удари му трета и знаеш как. Да, но тук назад. Дай ще дойда да държа. Стой. Дай да го изтег. Ей, тази опашка. Продължи. Простият. Пусни Тегло го го към мене. надолу, Стой. Миро. Стой. Няма смисъл, надолу го дай. Айде бе. Тук му е... Няма стана. Майко, това кормило е много неудобно. Супер неудобно кормило е това. Аз съм свикнал. Ти си му свикнал, да. Това ще пробвам пак. Кога сложиш право, кой знае какво ще правиш. Ще казваш, не ми е удобно. Не се спряха тия колони, бе, не се спряха, бе.
Аман отклони, бе. И това беше всичко от нас. Не забравяйте лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте. Коментари също може. Следващото карате ще видим. Добре? Нека да слушаме. Чао! И думи излишни са, когато сме двама с теб. На грешни места любов, ненужно безвремие.